значи mășcă polярност e женска polярност. O que significa polaridade masculina e polaridade feminina? Polaridades são energias que rigem as etapas dos planetas, dos universos, das consciências. Полярностите са енергии, мъжката както и женската, са енергии, които ръководят универсалните светове в зависимост от техните необходимости, етапи и цикли на развитие. Специално на нашата планета до 1988 година векове, много дълги цикли и етапи са били ръководени от мъжката полярност. Какво означава мъжката полярност? Това са експерименти, които сме извършили отвътре навън. Външни експерименти. От 1988 година влиза в сила женската полярност, което означава обръщане на съзнанието навътре. Значи вече опитностите не са външни, а са вътрешни. И това позволява на съществата да получат тази вътрешна светлина, това вътрешно ориентиране, а не да търсят външните експерименти. Чакровата система е символ на мъжката полярност. Всяка една полярност, която ръководи планетата, изисква адекватна енергийна верига. Значи, мъжката полярност се изразявала до сега, до 1988 и сега още продължава, защото сме в преходен период. Изразява мъжката полярност чакровата система. Тъй като в момента навлиза с голяма сила женската полярност, тя пък се изразява чрез дясното съзнание. Цялата планета се ръководи от новата женска полярност и това изисква смяната в пробудените съзнания на чакровата система с дясното съзнание. Quando o processo evolutivo da Terra em etapas mais avançadas tem que se manifestar. Когато планетата трябва да направи скок напред в своето еволюционно развитие, трябва да се наблюдава един синтез в полярностите, довеждайки до андрогения.